Силно и ясно, да. Изключително съм трогнат и поласкан от вниманието към партия „Атака“. Благодаря на всички за това присъствие. Пожелавам всеки път, когато правим пресконференция, да има такова присъствие, такъв интерес към идеите и политическите ходове на партия „Атака“. Уважаеми журналисти, вчера се състоя едно национално съвещание на всички общински активисти, общински председатели на партията от цялата страна, областни координатори, както и депутати от парламентарната група на партия „Атака“. На това съвещание, като продължи няколко часа, бяха изложени всички, направиха доклади всички областни координатори, направиха разбор на изборите. Имаше свободни изказвания от абсолютно всички общини, както и от колегите от парламентарната група, от централното ръководство, централния сбор на партията. Категорично единодушно актива на „Атака“ стигна до извода, че партия „Атака“ в момента е подложена на натиск, на опити за разбиване и превземане, нещо, което всички до един общински председател на партията и областни координатори се съгласиха, че няма да допуснат. Те излязоха с специална декларация, която ви е предоставена, ако не колегите тук ще ви я дадат, която се казва ясно и точно зад какво застават. Аз съм изключително удовлетворен, че активистите на „Атака“, хората, с които сме се борили през последните 6 години, са наясно какво става, че не могат да бъдат заблудени, подведени от интриги и съчинени в нечии щабове, аз ще кажа в кои щабове, планове за преврат. Точно така се приемат действията на изключения вчера и от партията, от централния сбор Димитър Стоянов, като план за преврат. План за преврат в „Атака“, който е координиран с Бойко Борисов. Знам, че много сега пак ще кажат, че влизам в теория на конспирацията, но тук няма никаква теория на конспирацията, има практика на реалния политически заговор. Припомням само факти, от които вие ще направите заключение. В изборната нощ, още на първия тур, аз заявих много ясно и публично, че това са най-фалшифицираните избори, че не ги признаваме и не можем да признаем избор на президент, направен с изключително драстични фалшификации, подмяна на вота. Това мое мнение беше широко огласено, известно на всички активисти на „Атака“. В същия ден обаче Димитър Стоянов изпратил поздравителна телеграма на Бойко Борисов, с което го поздравява всъщност за криминално-полицейски проведените така наречени избори, всъщност потъпване на вота в България. Очевидна е връзката и взаимодействието между Борисов и бившия заместник-председател на партия „Атака“ с идейката да се направи превратче в партията. Нещо, за което между другото се мечтаяха враговете на патриотизма у нас още от 2005 година. Тези, които следят „Атака“ от тогава, знаят много добре, помнят, че поредицата от предатели, няма да ги изброявам, повтарях един и същи рефрен. Да, „Атака“ е хубаво нещо, но без Волен. Да, „Атака“, но без Волен. Сега той рефрен отново го чуваме. Нищо ново за мен. Нищо ново и нищо така различно. Само, че просто етапът е друг. Етапът е вече такъв. Фазата е вече такава, че властта в България е монополизирана от партия ГЕРБ, от нейния лидер, и той има възможността да прилага цялата репресивна машина срещу мен. Също не е ново и това, аз съм го виждал, аз съм го изпитвал. В момента тече досъдебно производство, започнато след изборите, започнато след заявката, която парламентарната група и партия „Атака“ в мое лице направи за критична линия към правителството на ГЕРБ, за сваляне на подкрепата към ГЕРБ и за оспорване на изборите. Това е абсолютно пряка връзка
и аз виждам как със същите методи, както при Румен Петков, днешния негов приемник Цветанов действа по същия начин. Отново са следователчета, които се държат грубо, арогантно, просташки, плашат, мачкат и така нататък. Винаги има под ръка такива типове, които нещо си отреагират и те биват включени, на тях биват поръчани точно разследванията срещу Атака. В това досъдебно разследване за сега са викани само депутати от партия Атака. Нито един мюсулманин, нито един участник в събитията на Бане Баши Джамия 20 май. Което говори за двоен стандарт, което говори за абсолютно тенденциозен подход към Атака. Отново репресия, натиск, опит да бъдем сплашени. Тъй като аз съм човек, който не може да бъде сплашен, Борисов го знае това чудесно и прекрасно. Той вече пробва и опити за преврат и заговор с хора, които е успял да привлече и които досега са били в централното ръководство и дължат своята политическа кариера и постижение изцяло на мен. Това е по този въпрос. Колкото до вчерашното съвещание национално, там бяха начертани много сериозни мерки и действия за мобилизацията на партията за следващите парламентарни избори. Защото това е основният въпрос. Както и линията за критика и разобличаване на политиката на ГЕРБ, която за съжаление поема по все по-отчетлива антинационална посока. Аз тази критика не съм я пестил и досега в парламента, но става категорично ясно, че няма място за допирни точки и подкрепа на една партия и правителство, което е поело по ясно антинационална политика в услуга на чужди монополи, в услуга на една колониална икономическа политика, която съм критикувал неведнъж и на която съм посочвал алтернативата. За съжаление, Борисов пое същия път, както и своите предшественици. По нищо не се различава управлението на ГЕРБ, вече мога да кажа, от предишното, тройната коалиция, по-предишното, на неговия любим цар, който той непрекъснато предлага за президент и в същото време обяснява как трябва да стягаме коланите и да изплащаме 1,8 млрд. Заради далаверата на Милен Велчев. Аз затова предложих и в парламента, повтарям го и сега, обръщам се с призив към Борисов. Конфискувайте имуществото на Милен Велчев, конфискувайте имуществото на лицето Симеон Сакскобургоцки, на неговите роднини тук в България и на неговите министри. По този начин ще изплатим всички задължения на България. Ето един пряк, директен начин. Нали искат закон за конфискация на имуществото? Ето ви, имуществото, ето, направете го. Само, че Борисов не смее да пипне с пръст нито Симеон Сакскобургоцки, нито интересите на Доган, нито на тройната коалиция и на Костов. Просто, уви, оказа се, че този едър, масивен иначе човек няма коража да направи няколко решителни неща в интерес на нацията, на държавата. Това е изложението, с което откривам. Заповядайте за въпроси. Посочи, ако обичаш. Подозирате ли някой конкретно политически субект за атаката срещу вас? И има ли възможно ли да е включена сделка с Димитър Стоянов и управляващите, да речем? Аз точно за това намекнах, даже не намекнах, а го казах директно, че не само подозирам, а виждам пряка връзка, виждам сговор между Борисов, който познава и лично майката на Димитър Стоянов, и сега се използва една лична семейна история, за да се постигнат политически резултати и да се направят политически удари. Удари, естествено, срещу партия Атака, както казах, мечтата, старата мечта Атака, но безволен. Тази стара мечта, с тази стара песен отново се запява на нов глас. Това е
личната изгода от това? Вероятно надеждата, че може да осъществявайки преврат, той да поеме нещата и да обсеби партията, защото тук трябва да ви кажа нещо много ясно. То от една страна се отнася до личния ми живот, понеже чета и гледам някакви спекулации. Разделата със съпругата ми не е по причина друга жена. Тя е принципна раздела, тя е реакция, моя реакция, на опит да бъде обсебена и манипулирана партията. По същия начин аз се разделих с Валери Симеонов, който претендираше, имаше амбиция да манипулира и да обсеби партията и аз да бъда марионетка на така една представителна фигура. Никога не бих се съгласил да бъда марионетка, никога в живота си не съм бил марионетка на никого. Не дължа никому нищо за своето развитие и постижение, така че бих отхвърлил връзка и партньорство с всеки един, независимо какъв ми се пада, ако той се опита да обсеби и да манипулира партията, организацията, която съм създал лично, с моите усилия, енергия, сърце, душа и всичко, което Господ ме е дарил. Хронология и дневник на събитията сега ще имате възможност, като да си напиша мемуарите, вероятно, да прочетете точния дневник. В момента аз ви маркирам причините, реалните причини, тъй като виждам, че много от медиите се интересуват аз дали съм разделен, неразделен. В крайна сметка, първо не съм фолк-звезда или шоу-звезда, за да се интересувате толкова много. Аз не ви питам за вашия личен живот, но тъй като моят личен живот е смесен действително с обществения, тъй като съпругата ми имаше роля в правенето на вестника на партията, обяснявам си логично интереса ви. Затова ви казвам много ясно, че причините не са така ефтино подпъхнатата сензацийка, че заради... това е с цел направено да изглеждам неморален, да изглеждам да бъда така укорен от хората. Ето вижте го този, нали, какви ги върши. Затова уточнявам тази подробност. Хронологията няма как сега да начертавам, защото това е процес. Това е бивало, натрупвало се и в някакъв момент аз съм решил, че това е предостатъчно, за да позволявам такава намеса. А реакцията на Димитър в момента е реакция на сина, който смята, че по този начин защитава майка си, но според мен е използван по един некоректен начин и той ще го осъзнае. Бихте ли казали все пак какви са нейните действия, които са ви накарали да смятате, че тя иска да обсъди партията? Какво? Казвате, че това е причината, но ли казвате какво? Сега имам, след като го обяснявам, значи имам предвид нещо, имам предвид, няма как сега да ги изброяваме, действия, взаимовръзки. Това са трудни за изброяване събития, които те не са единични. Да? Това е един процес просто. Казвам и по същия начин, защото много пъти са ме питали активисти и след това, след нашия разкол с телевизия СКАТ, която вече е и партия, и която две години тази телевизия под диктовката на нейния шеф всъщност водеше една абсолютно подла, нечестна и лъжлива клеветническа битка срещу мен. Защо? Само заради една линия на лично отмъщение. Тъй като не се е случило неговото на господин Симеонов, а неговото беше пак така една нездрава амбиция да владее партията, да използва за собствени интереси, така както използваше в Бургаска област.